Добър ден от Исландия. Значи малко ще го увелича. Да, значи, приятели, искам да ви покажа нещо. Тия пушаци тук, които се виждат, това е пара, която, понеже сега има дъжд и сняг, само че тук не съжда снега, понеже е гореща земята. Значи тия пушаци, това са вода, която се изпарява. В смисъл, земята е мокра и гореща. Ето тук всичко това. Това се дължи на това, че магмата се намира на много плитко разстояние. Отдолу под мене има магма. Ето ги пушаците тук. Това означава, че най-вероятно няма да стане, понеже тук има постоянно сейзмолози, които извършват изследвания и няма да е толкова опасно да оставят пътя отворен. Но не е изключено 1 на милион да изригне вулкан под мене или някъде тук в близост. Защото тук в близост, тук излязахме, в смисъл, тук навсякъде под мене, в много голям диапазон, магмата е на много плитко разстояние. Ето тук вече пушаци няма, но опасността, в смисъл не, че е толкова опасно за момента, но не е изключено 1 на милион тук в близост беше изригнал вулкан, който в момента се успокои и ето, има движение тук. Да. Значи още нещо искам да ви покажа преди да приключим с този клип. И тия пушаци, това всичко е това. Тия пушаци тук са от подземната пара. Там всичко се изгражда тук огромни диги, за да се защити тази електроцентрала. Значи тук имаме електроцентрала, която работи с геотермална енергия. Не знам доколко се вижда се. Геотермална енергия. А горещата вода след добиването на електроенергия, тук тия пушаци, предполагам, че се виждат. След добиването на енергията, горещата вода заминава към населените места да се ползва за битови нужди. Е там, къде изграждат огромни диги, за да защитят електроцентралата, и тук има един комплекс, балнеотермален комплекс, който се нарича Blue Lagoon. Той е много известен. Тук има два хотела така известни. Той се казва Силика. Другия не го знам дали е въобще отворен. Ето тук се строят постоянно тия диги, защото при последното изригване лавата беше стигнала до паркинга. Половината паркинг беше залят от лава. Пострадали няма, защото бяха се взели мерки на време. Значи в Исландия имат много богат опит за защита при изригване на вулкан. Но въпреки всичко, това е природа и може ненадейно да се получат ексцесии. Ето там, багер. Значи това тук са огромни диги. Аз
просто е там, където е този камион. Той е на нивото на... До там беше... От него нагоре това всичко е дига. Там се виждаше тук хоризонта на далеч. Докато ето ги. Тук продължават постоянно. На няколко места се работи усърдно и хората работят много силно. Това се казва истинска работа. Все пак може да кажем, че уважение, благодарение на тая държавата взема мерки, за да се запазят тия. Тук са автобусите, които чакат. И аз ще се присъединя към чакащите се таксита. Благодаря ви за вниманието, приятели. До нови срещи и надявам се да бях полезен с тая информация. До чуване и до нови срещи, приятели. Чао за сега.